Какво става, хора? Аз съм Пивонски и днес ще направим... Опа, Терминатор лепна. Днес ще направим епизод... Кой беше? 7? Да. В този епизод ще направя... Ще направим епизод 6. Да, бе. Ще направим... Пак ми бъдна! Добре, хора, ще направим... Кратка пауза, докато... Да, кратка пауза, докато Съни 200 Аз играя влезе, в Майнкрафт. влезе при мен. Ето го и нашето бебче. Ай! Тега с... Не. Ей. Ей. Ау! Как му удари, бе? Не съм те ударил. Опа. Бати ташака. Къде си, бе, брат? Ами аз съм на това. Лефна. Съм, тук съм. Лефна? Ема, за теб. О, изписа ми лефт. Това е другият аз. Вижда ли са? Брат, вижда ли са? Да. Това съм аз. Добре, хора. Капето. Не съм. Добре, хора. Нещо стане някаква грешка. Като я оправим, ще се върнем обратно. Добре, хора, върнах се. Да, както забелязвате, много ми трябва. Всъщност, ще спра клипа на пауза за малко. Добре, хора, върнах се. Имах проблем с днес ще ви покажа честрума, който преди малко построих. Ето го. Ето го и там, дето ми е точката. Значи този честрум на мен лично много ми хареса. Просто не исках да ви показвам как... колко недър неща имам. Не исках да ви показвам как просто го правя, защото знам, че ще ви е скучно. Та реших първо да го направя и после да ви го покажа. Сега ще се отправим към него. Ще стоя така, за да не видите какво има в него. Какво? О, имаме си хванато прасенце. Да си знаеш, че това ще проработи. Ето го и самия честрум. Ето го. Това е всичкото, което честрума. Сега да ви прочитат табелите. Дървени. Тоест тези честове ще се отнасят само за дървени. Редстоун. Тези ще се отнасят за редстоун, както кабел, т.е. кабелстоун и стоун ще се отнасят за тия. Тия всъщност по средата не знам какво да ги правя. Релси. Тук релси, глупости, всичко тук мога да го навръскам. Руди. Тук ще са ми неизкопаните руди и необработените също. Блокове от руди. Тук ще са ми както Diamond блок, Gold, Redstone, другите. Брони, кирки, мечове и брадви. Тук ще са ми. Независимо какво да са. Недър неща, т.е. от недъра. Това е общо взето. Сега обаче Съни 235 BG ми е взел лопатата. И виждате това. Нали виждате това? 3, 2, 1. Бум! Бам-бам-бам! Добре, ето хора, както ви казах, бяха и тук точно. Казах 1, 2, 3, бум! Да, какво се случи? Да спрях клипа на пауза и тук всичко съм разчистил. Честрума също започна да го пълна. Първото е целият този дърт е от това място вънка и това цялото. Имам също... Не, къде беше? Тук. Не, най-горе на 6. Тук също кабелстоун ще добавя още.
Да, не слушайте майка ми. Значи, че се говори тихо. Че се чува тихо. Ой. Ето и започваме да пълним честрумите вече. Почти почнах с друг. Следващия епизод ще започна. Вече ще съм преместил. Че къде оставих глупостите? Тук ли бях? Ето ги. Готово. Това исках да ви покажа, хора. В следващия път това всичкото. Следващия път ще направим Sugarcane ферма. Ето, в обема е това всичко. Пък тук ще направя пътеки. Пак Sugarcane фермата. Тук са финал. Добре, всичко ето това, което го виждате, ще се превърне в дърт. Така че онзи дърт, където е тук в чесъла, където е точката, онзи дърт ще дойде тук. Ще го направя. От някъде ще взема санд. Защото, както знаете, санда, само на него може да слага. Всъщност му и на дърт. Да, на дърт ще го направя. И как да ви кажа. Добре, хора, това беше от мен. Сами 235BG в началото не му вървя и не може да влезе в сервера, и за което ми е малко гадно. Добре, хора, това беше от мен. Ще се видим в следващия епизод, където ще направим Sugarcane Farm. Също не забравяйте да лайкнете клипа, също да го сабскрайбнете, т.е. да се абонирате за мен. Благодаря, че бяхте с мен, аз бях Пулски. С мен беше Съни в началото. И чао. Бай-бай.